Здравейте, аз съм Мази, а това е моята най-добра приятелка Мази. Чакайте да видя как се виждате. Не, елате по-насам. Маша. Ето. Така, ние отиваме сега за обяда на Маша. Ще минем през Мъстър Брис и ще ви покажа нашите приятели оттам. Този епизод ще бъде нещо като... Това е влог. Да. И с показване какво има извън училището ни. И въобще как се любят. Това е нормално. Нашето училище е страхотно. 133-то стол. Много елитово. Айде ако обърнеш камера, ще може да се вижда. Так, сега ще обърна масите. Ето да го сега. Айде. Това занимаваме с малко. Кака. Излизаме. Аз и аз съм. И Маша се прибра. Айде я пак. Това е. Сега ще спрем малко на пауза заради охраната. Сега идваме. Така, продължаваме и сега сме извън училището. Това не е училището. Много стара база, но много е високо. Сега ще ви покажем и Мъстър. Секунда, стоп. Ето ли Мъстър Брис. Кой ще да кажа, че ще Мара. Видям значение. Така, сега ще ви го покажем от другата страна. Ето го, не се Маша. Има и още против. Ето! Тук, там де се готви. Тук са печи. А сега... И така да знаете, аз съм предложила Маша. Не точно. Ако се първа, ще лайкате видеото, да се подпише за канала. Не, това път ще говори. Дайте пръща нагоре и се абонирайте. Допълно. А сега чакаме храната на Маша. Чакаме храната на Маша. Чакаме храната на Маша, която ще бъде каква, Маша? Между другото идваме за първи път, тук ще първи да бъде. Първи път ще се говори. Първи път. И между другото ще първи да бъде на последните. Не, просто го обшълквам на котка и подгонци. О, Маша! Чакаме. Сега е пиятичка на Маша. Аз ще я вкуся. Тя обича такъв. Бола. Така се вкусява. Ето цветената на Маша. И взимаме салфетка. Готово. Запаса в училището. Или е звайка. Вижте колко хубави неща има. Да, и сега отиваме в училището отново. Вижте магазин за дрехи наш. Мой собствен. Не, наш е близко до нашето училище. Да, мой загрев собствен. Маша Мласка. Да, виждате? Другото време излезе от магазината собственичка. Трябва да гледате нейното видео, как тя си показва белязка. Ай, не знаете! Ето, вие ще разберете и ще ви
не разчитате на мен. Тя ми каза да не го показвам. Но ако ви е много интересно, Мария Горанова, подписвате и го лайквате. И така, ние сме на училище. И за нашето обяснение за нашето училище е база. Стара база е висше училище. Виждаш това. Няма слушайте, тя е куку. Първокласниците, които искат да се запишат в това училище, могат. Да, ще говорим добре. Тя говори пълни глупости. И ние... Видяхме с метрото би. А това е Вики. И това беше Вики. Да, това беше мисля цялото клипче. Ако ви е харесало видеото, лайкте и ще имате скоро нов влог, където аз ще... Да, скоро ще имате нов влог за още много неща и другия път ще показваме много по-различни неща. А сега моята приятелка иска да каже нещо на хаузите. Аз значи канал ми се казва Мария Горанова. И ако искате да видите какви подписки имам и канала, няма неща, можете да го видите. Само още на нещо. Вижте как се настрапва. Добре, чао!